Това са маслините. Сега ги снимам долу, да се вижда. Така. Маслини. Дафинофрис. Глава. Тропическа. Плодава. Така. Долу. Та глава от жълтата ли или от другите? Или от жълтата? От жълтата. Крушовидната като банан, да. Това е японската мушмула. Фейхуа. Фейхуа. Фейхуата няма плод. Мушмулата цъфнала при цъфта. Даде, даде, в момента няма плод. Това имам предвид. В момента няма плод. Така. Вървим към лимони. Лимоните, помело, е това помело. Ети кисел лимон. Да. Е, че аз нямам помелото. Ба, няма там. Оле, оле, оле. Ето. Помелото. Да го фотна трябва. То е ниско. Давай, давай, давай. По земята са. Тежки са. Именно. Така, това са портокали, нали? Грейпфрута. Грейпфрута. Чакай, много да карам там. Да. Грейпфрута. Трябва да се мушиш вътре из тях. Да. Е, той е пожълтял, бе. Да. Той е готов, това. Той е готов. Това авокадо ли е? Да. Ма не ти плода. Беше пуснал два плода, но два плода, авокадо. Нямаш младя? Нямам. Добре. А, имам едно растение. Ама мънинко е. Ами като лимонът ти е горе. Ама присъдено от това ли? Да. Присъдено е? Да. Трябва да го видя. Тука ли е? Ето стъблото на авокадото. Това авокадо колко годишно е? Имаш ли представя? 15 годишно. Авокадо. Така. Грейпфрутите. Ето е цитрон, защо не даде? Цитрус медика, цитрон. Цитрон. Грам ли няма, бе? Няма нито един плод. Знаеш кой големи плодове даваш? Мина година майче нещо е измръзно. А. Да, то това. Това беше пълен, ние го обрахме. Това, да. Също беше и тя помощава. Лошутки, тази голямата. Е, да. Къде е лошута? Лошута, ето я. Ето. Ча да снимам. Тя обаче е фанала такова. И тя от влагата малко проблем. И тя от влагата малко проблем. Ето. Без семка. Чек. Да, бе. Та са пропуснали да оберат. Да, да, да. Навътре. Чек, това е много важно да снима. Размера. Реклама да направим. Ето, уншуй. Ето, ръката. Перфектно. А, аз това кумкулата го изтървах, бе. Кумкулата. Ах, ти грейпфрутите. Абе, това е някакъв хибрид между грейпфрут и помело ли? Какво това е, човек? Не, само грейпфрут. Сериозно? Това там, виж? Да, но някъде да го карам, не мога да карам. Какъв това е грейпфрут, бе? Аз, това е някакъв хибрид, май, бе. Ама чакай сега, това грейпфрут ли е, сериозно ми говориш? Грейпфрут е това, това е помело. Това е помело, защото аз виждам, че е помело. Това е помело там. И, а това е грейпфрут? Това си е грейпфрут. Жълт грейпфрут. Има това... и червен магия. Да, да, ма това... Формата има на помелото, а затова? Да, тези дни като ходим на изложба... Това е хибрид между грейпфрут и помело, според мене. Казва се Оро Бланко. Яла ли си от него? И снимай там конквата. Да, чакай. Само това какво ще е? Чакай, че го изтървах кумкулата. Ето го.
кумкват. Почти е готов. Така. Много странно. Не, това... забележи как единия грейпфрут и други има огромна разлика. Между двата грейпфрута. Сериозно? Странна работа този грейпфрут. Много интересен сорт. Ето го. Това е... Мера. Его мерчето. Его мера. Его мерчето, да. И е готово. Да, гледа това много добър. Абсолютен. Да, бе, това е просто... Страшен, страшен. Добре, айде.